7 часа е. Изтървахме закуската. Ставайте всички, ставайте! Георги, айде бе, какво правиш още в тая баня? По-бързо бе! Ей, значи ще изтървем закуската, аз за какво плащам? За какво плащам? Така, добре съм. Хайде всички! Айде, още спите! Няма за кога да чакаме, слънцето сега ще изгрее. Георги, взе ли чадъра? Добре, аз пари за чадър нямам. 20 лева на централния плаж, Десислава, взе ли кърпите? За какво си ми бе? Айде бе, вземе ги тея кърпи, тук са. Ни хубави кърпички съм взела, аз пари за шезлонги, за чадъри нямам. Няма да ходим с колата, пеша ще ходим. Бе, няма да давам излишни пари за гориво, бе. Отиваме долу в рецепцията. Закусваме, аз пари съм давала за закуска, да. Какво от това, като е 7 часа, бе? Тръгваме. Чакай, бе, водата, бе, вода без вода, къде? 4 лева е на плажа, да. Учиш мата, да. Айде! Айде бе, Георги! Няма да те чакам! Ей, стига се тук като народна песен, бе, момче! Ще замръкнем тука, ще стани 6-7 часа, ще ни изидат някои вълци, бе! Значи един път да изляза с теб на пикник, пък ти ще се умориш, ще спираш за вода по 10 пъти, пък ще ходиш до тоалетна и така нататък. Айде стига, гледай заболя ме рамото мък на тая раница, бе! Значи същият като баща си 5 метра не може да върви като хората. Идеалното място намерих. Най-накрая. Супер. Значи. Бе, какво става кафе този вятър сега деца появи, бе? Значи, как па? Сега ще се появи този вятър, бе. Той ще е. Георги? Бари, бе, къде си, бе? Аз сложих тук, сега ще слагам да ядем, бе, момче. Оле. Не разбра на работа. Аз да бях дошла сама. Добро утро, ученици! Хайде всички мобилни устройства да се изключат и да бъдат оставени тук на бюрото до мен. След малко чета инструктажа. Моля никой да не пише по листовете преди да сме казали. Започваме сега. Какво се случва там отзад на последния чин? Казахме ли без излишни разговори по време на матура? Или искате да ви анулирам работата и да ви пратя в къщи? Тихо! Да ходим после да пием на... Какво се случва там? Първо правило на външно оценяване е да няма включени мобилни устройства и да бъдат предадени на бюрото. Веднага да се предаде. На кого е? Хайде, давай го този телефон, давай го. Значи, всички да внимават, иначе анулирам и гоня. Вземи го, прибери този телефон. Че хубаво време навънка, как пиче, днеска направо ще съм в много добро настроение, ми се струва, да? Мамо, да знаеш, че излизам с приятели да играем, че е хубаво времето. Георги, къде ще ми ходиш с децата ти, бе? Навънка не е окосено, не е изчистено, не е прибрано, не си изкарал и пералнята. Ще ми излизаш ти да ми играеш с деца. В никакъв случай. Значи, разваляш ми настроението от рано сутрин. Никъде няма да ходиш. Хващай косачката и почвай да косиш трева. Значи, че ще тежат тея чанти. Чакай се обадя аз на Георги да дойде ми помогне. Айде вдигни, бе! Георги! Къде си, бе, момченце? Играя на компютъра. На компютъра? Айде слизай да ми помогнеш с чантите, че много тежат. Да, прибирам се от магазина. Награбила съм се като магаре. Идвай да ми помагаш, хич не ме интересува, че играеш на компютъра. Компютъра по-важен ли от майка ти, бе? Ще дойдеш, ще ти дръпна шалтера аз. Момченце! Същият като баща си. Човек да не те помоли нещо. Слизай веднагически, хич не ме интересува. Компютъра по-важен. Неразбрани дечурлига, бе. Къде го? Айде, бе, Георги, само тебе ще чакам. Идвай. Георги? Кажи. Върви да изхвърлиш буклука. Изхвърли си го сама.
Какво каза, че не чух? Нищо. Я пак повтори, бе. Момченце, Нищо не каза. ти на кого ще се отговаряш, бе? На кого ще се отговаряш, бе? Келеш малък. Нищо не съм казал, нищо. Как ни да изсрам така да говориш на майка си, бе? Когато кажа нещо, се изпълнява в тази къща. Под моя покрив живееш. Не го забравяй това. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, тогава ще говориш много. Искаш ли да го обърна това по тебе и да видим тогава? Тебе питам. Искаш ли? Айде! Вчерашен кереш ще се отговаря на майка си. Айде, 1, 2, 12. Айде, деси, маме, усмихни се. Дай да те снимаме тук за Фейсбука, да качим някоя снимка, моето момичи. На мама, красавицата. Да ни ти уроки. Че съм се забравила очилата, не мога да видя. Това вашето момиче. Да, нашата дъщеричка. Дай си, завършва днес, да. Много е хубава. Хубава рокля, хубава. От Есеновград я взехме, да. 5300 лева. Трябваше да продам една нива, няма как. За децата всичко правя. Върви до госпожа Караманова да се снимаш. Айде до Караманова. Айде, госпожо, 1, 12. Нашето момиче на Калояновата крепост решило да си прави бала с нейните приятелчета и съученици. Ние старите плащаме, пък те се забавляват. Какво да правим? Такъв е живота. Гълъбчетата отлитат вече от гнездата. Ама така и трябва. Вече сами да се оправят. Георги, хайде стига се влачи като народна песен. Хайде, Георги, влизай! Добър ден, добър ден. Добър ден. Чакай, че забравих за какво дойдох. Да. Дай на тарелка кебабчета, един буркан лютеница и кори за баница. Че тук в Англия тяхната храна нещо не ми понася, пък нашата си е наше, нали знаеш? Цял ден обикалям да търся български магазин и добре, че беше голямата табела отвънка. Мамо, може ли вафла? Георги, нали се разбрахме нещо? Извинявай. Ало, Снеже, кажи! Къде си, бе, Ванча? Никаква те няма. В Англия съм, Снеже, на екскурзия. Так му намерих един български магазин тук в Манчестър. Как се казваше магазина, бе, Георги? В новия български магазин, бе, мамо. Мини-маркет България. Чу ли го? Снеже, айди после ще ти се обадя, че ще плащам, бе. Айди ще ти купя един магнит, ей! Приятелка. Георги, айди да тръгваме, че имам да готвя. Айди. Айди, лека вечер. Чао. Айде, тръгвай. Леле, Георги, забравих ми чантата с покупките, бе. Айди, връщай се да я вземаш. Георги, какви са тези деца идват, бе? Да не си викал някой от твоите приятелчета? Не си? Боже, те сега ще ни оберат тук, ще ни вземат под имаме. Дано да не идват към нас. Ма то голяма жега, бе. Направо ужас, аз се изморих. Георги, вари вземи пръчки тук да запалим огън, да опържим някой друг кебабче, бе. Аз съм ги взела, май, да знам. Нали ти казах да ги сложиш ораницата? Не ги ли сложи? Ей, човек да не те накара нещо, значи... Как се отваря тая раница, бе? Бе, Георги, ти не си взел кебабчетата, бе! Нали ти казах от масата да ги вземиш? Оле, вземай чанците да се прибираме. То, за какво дойдохме тука? Няма кебабчета да пържим, какво да правим? Човек ти не те накара нещо, бе. Леле, там много приятно днес, тук на рекичката, бе, Снеже. Аз като ти викам да изкараме децата хубаво да се раздвижат тук с кучетата, ама ти не, имам работа. Виж колко хубаво. Георги, внимавай, там ще паднеш във водата и ще си счупиш главата, бе, момченца, няма постоянно след теб да викам, бе. Ще ме чуят чак на село. Хич не слушат, ма, Снежо, хич не слушат, ма. Един път да ги изкараме тук на разходка и гледай какво ще направят. Вдигнах кръвно. Вдигнах кръвно. Георги, не ма карай да викам тук пред хората, бе. Кани го изсарам, бе, гледай го, бе. Голям мъж за жена не станал, още си играе тук в тея ръки. То направо, така вече не издържам, бе. Баща му и той същия като него.